Ако постоянно си в TikTok, сигурно си виждал всякакви странни предизвикателства. Но хей, не всяка тенденция си заслужава цялата суетня. Твоята безопасност е най-важна. Винаги. Когато скролваш в TikTok, ще намериш предизвикателства, които са просто забавни. Но също и такива, които са супер опасни. Скачане от покриви, ядене на всякакви странни неща. Не си заслужава наистина. Страхотно е да се забавляваш. Но е още по-страхотно да си умен, докато го правиш. По-добре събери приятелите си и заснемете нещо готино. Танцови битки, някакви шеги, нещо безопасно и страхотно. Тези готини вибрации, те също могат да станат вирусни. Така че споделяй умно, скролвай безопасно и помни. Можеш да помогнеш на приятел, като споделиш това.